Виждате ли това лице, моля ви? Фъстъци без глутен. Що си ги купил те неща, къде не ти харесват? Приход всичко. Нещо по-различно от клин, ще ви показвам. Сокът на един лимон. Чудно. Много ранна пролет. Имам нови цветя. Yes, we are. Едва ми излезе от тази дупка. Това е туалета. Вечерята днес ще са любимите ни летни рулца. Много хора им казват пролетни рулца, но правилно е да се казват летни рулца. Аз постоянно ги бъркам. Но ето сега ще ви покажа какво сме подготвили, за да си увиваме вътре в рулцата. Имаме маруля, авокадо, репички, ананас, който нямам търпение после също да хапвам просто и така, ако остане нещо от него, де. Червена чушка, морков, карастевица, рибени рулца, наситно нарязан кориандър, соса, който е... Ще оставя рецепта за двата соса. Всъщност този е с лютите чушки, този е с фъстъчното масло. И тук Джош направи един омлет, в който има морков, чушка и пресен лук. Всъщност Джош преди малко се прибра от командировката си и аз реших, че това ще е нещо приятно, което и двамата обичаме да хапваме. И всички зеленчуци нарязах. Аз Джош направи сосовете и омлета. Хапваме. Ето как изглежда едно рулце преди да съм го завила. Буквално сложих от всичко. Не мисля, че пропуснах един зеленчук или плод. Ето го и завито. По принцип хората си ги завиват предварително, срязват ги така на две и тогава хапват и ги топът в сос. Ние си слагаме соса вътре и ядем всяко в момента, в който го навиваме. Здравейте! Петък вечер. Излизам на вечеря с моите приятелка Васи. И някой в миналия влог каза да показвам с какво съм облечена. Outfit check, майче го нарече. Аз през 95% от времето съм облечена с дънки и тениска или клин и свитчер и някакво яке отгоре. Днес не е по-различно, но хайде, когато е нещо по-различно от клин, ще ви показвам. Мога да се обхвана цялата в камерата с чизми съм, дънки, които може би, както и гледам, не бяха най-доброто решение. Може си обоя някакъв друг цвят дънки. Риза, която обикновено, знаете, аз си връзвам супер често, е така. Ризите саме мързи, е така става. С това много старо яке от Страдивариус, което е супер. Именно, телефона съм си оставя там. Именно за ето такова време, каквото е навън. Много ранна пролет и съответно късна есен. Имало е случай, когато и зимата съм го носила. На лицето си това червило е на MAC, много ми е любимо, ще оставя линк в описанието към него. Спиралата ми на Elf, ето с тези обици съм от Stradivarius. И чанта на Reserved, която и тя е доста стара. Това е скромният ми туалет и преди всъщност да изляза, защото съм сама, преди да изляза трябва да си намеря котките, които се крият понякога в хола и да ги изнеса от тук, за да ги сложа в антрето. А между другото, цветята ми още са живи. Днес си направих нови две аранжировки. Право на мен. Всъщност, знаете ли, какво ще си взема камерата, може да снимам поне какво ще ям, защото съм изгладняла, много ми се яде. То е ясно, че вино ще пия, но яденето в момента ме вълнува повече. Ето, намерих си една котка. Опа, добро утро. Добро утро. Здравейте, днес е събота. Вчера се видях с моята приятелка Васи и вечеряхме. Снимах всичко, което хапнахме. Ей, десерта снимах ли го? Може и да не съм го снимала, но както и да е, аз ядох някаква витаминозна салата, за която е добре да се сещам и да си правя вкъщи, такава с моркови, цвекло. Аз вкъщи, ако си я правя, ще я правя с зеле. Иначе в тази, в ресторанта имаше земна ябълка. Чайте, че гледам камерата, тъй като я рестартирахме, че този beauty filter е включен и ми размаза кожата, не ми харесва. Както и да е, апнах салата, след това с Васи разделихме едни кашкавалчета, които също бяха много приятни и хрупкави. Васи яде салата Цезар и после разделихме и един сет с суши, естествено пихме вино и накрая хапнахме и десерт. Васи много обича този крем бесо, защото ресторант, кафе, в което бяхме, се казва Бесо или Бесо. В София най-вероятно го знаете. И там се виждаме от години, защото винаги не е било супер близко и на двете като местенце, на което да се срещаме. Сега ни е по средата, защото тя се премести и живее в центъра, аз живея в Симеоново и ни е точно на посредата и на двете. Така че продължаваме да се виждаме там. Но те, Бесо, имат един десерт, който се казва крем Бесо. Аз него не го харесвам много. Тя винаги си го поръчва. Аз винаги си поръчвам чизкейк с бял шоколад, който хапвам и аз от години и е просто 20 от 10. Извинявам се, спрях камерата, за да изключа този бюти филтър, че много ме дразнеше като някаква размазана
ми беше кожата отвратително. Но да, с Васи си прекарахме приятно, след това Джош дойде да ме вземе, закарахме и Васи до тях. И Ноа също беше с нас в колата. С Васи се водиха на задната седалка, тя го познава от бебе, но пак. Към между другото много харесва жени. Сигурно звучи странно, но наистина. Мъже, лае, с мъже не се разбира толкова добре, но жени, аз не помня той дали е лаял по някоя жена някога, може би ако някой идва вкъщи, но жени супер много обича. Само някой да го погледне или па да го погали, вече си най-добри приятели, много се обичат. Това е всичко интересно от снощи, след като се прибрахме с Джош, гледахме, започнахме да гледаме може би най-тъпото нещо, което съществува, не е Ергена, доближава се, Too Hot to Handle се казва по Netflix. Забавлявам се от сърце, но видяхме, че излязъл новият сезон на Bridgerton вчера, така че може и това да почнем. Днес имаме няколко задачи за вършене, които са приятни, така че деня ще е приятен съботен ден. Отиваме сега да измием колата и да пием някъде кафе. После ще ходим до корейския супермаркет и дано да се чувствам окей и да снимам вътре в него. Защото е много интересно, има много неща. Винаги оставям линк в описанието. В София се намира Дубов мост, корейски супермаркет. Има всичко, което ви е нужно, за да си изготвите вкусна корейска маничка. Ще отидем до корейския супермаркет, след това ще идем до Лидъл да вземем месо, защото тази вечер Джош ще прави корейско барбекю и Джули ще ни идва на гости. Ако ме следвате от дълго време, най-вероятно знаете коя е Джули. Запознах се с Джули преди 3 години и половина, май 3 години и половина, защото тя гледа видеята ми и когато се местихме с Джош от Англия в България, публикувах едно Instagram story и попитах дали някой работи в фирма или познава някой, който работи в фирма, в която Джош може да си намери работа и всъщност Джули работеше във въпросната фирма и Джош и Джули работиха заедно няколко месеца. Тя после премести в друга компания, но тогава сме запазили контакт. Ние с нея сме се виждали от много дълго време и затова сме я поканили днес вкъщи. Джош ще готви корейско барбекю, затова трябва да отидем до супермаркета, до Лидъл, да си съберем всички съставки. Аз после чисто ще оправям вкъщи, защото все пак ще имаме гости, имам да редактирам нов видео, затова може и него да почна. И до вечера не знам колко ще снимам, тъй като не искам да вада камерата. И здрасти, Джули, кажи здрасти на влога. Но да, днес ще видя какво мога да снимам, което ще е интересно, било то в супермаркета или някъде другаде. Той Джошката в един час е на ръгби. Как ще стане тази работа? Той е 9:30. Не, ще стане работата. Добре, това от мен. Не съм ви показала с какво съм облечена днес. После вкъщи, ако не забравя, извадила съм си най-после кожното яке. Това ми е от Зара. Преди 2 години съм си го взима, тъй като времето днес е на топло 11 градуса. Някакси от минус 4 преди няколко дни отидохме до 11. Това е страхотно. Чудно. Ние приключихме в корейския супермаркет. Снимах, после ще ви разказвам по кадрите. Но това е телефона на Джош и тук следим Ноа, камерата, за която ви говорих. Ще оставя пак линк към нея в описанието. По принцип бих искала да ви покажа и как се мърда и че може да говорите на животното, но сега имаме проблем. Ноа някак си се е заврял тук в туалетната на котките, не знаем как, или си отворил вратата, или се е мушнал през дупката, затова сега отиваме да го избавим от мъките му, защото плаче. Изненада, днес ще закусвам нещо по-различно от кисело мляко с плодове. В настроение бях за нещо солено, затова съм си направила 2 филийки от ето този пълнозърнест ръжен хляб с ленено семе. Преди си взимах подобен, само че не на тази марка, и много го харесвах. Този още не съм го пробвала, надявам се, че ще е също толкова вкусен, колкото и другия, който преди хапвах. Миналия си го взимах от Kaufland, този го поръчах от Ebak. Върху филиките съм си намазала гуакамоле, което си направих, използвайки една глава червен лук, сокът на един лимон, половин връзка магданоз и 2 малки авокадота. Всичко това сложих в чопър и овкусих с сол, черен пипер, малко зехтин и оцет. След това си сварих 2 яйца и отгоре съм си поръсила лют червен пипер и черен пипер. Бон апети! Имам нови цветя. Тези са в много красив, като розов цвят. Цикламено е някакво. Много наситено зелено също така и изпъкват. Нека да не обръсна внимание лаптоп, слушалките и очилата ми, но красота. Но още малко от същите цветя, живи, бели обаче, от минута седмица. Доста време се задържаха, изненадана съм. Това е вечеря, храним ги отделно, казвала съм ви, защото Хоп изяжда храната на Рай. Това е вечерята на Ноа, между другото. Изглежда като кайма, защото това е барф. Преди се хранеше с барф и сега пак му взехме барф. Ето там седи послушно и чака да му дам команда. Може също да е интересно да ви покажа командите, които Ноа изпълнява преди вечеря. Чакайте. Само на английски естествено. Но, хюп!
Good boy. And my legs. Kiss. Go. Bon appétit. Кучето се на вечеря, котката се на вечеря и аз след малко ще вечеря. Дни не съм снимала, но come here. Чакайте, всъщност нещо, което исках да ви покажа е Джош Музе. Come here. Джош Музе е нова каишка. Тук за врата от Пет Вали Язе. Чакайте, че му крия тук, където му пише името и телефона. Моя телефон. И към тази каишка има и комплект гривна и Джош ми е взела и гривна, моля ви се. Последните дни не съм снимала. Последното нещо, което трябва да сте видяли или някоя закуска, или някой обяд. Но де-факто ето така да хвана камерата и да снимам. Снимах последно в събота, когато трябваше да ни дойде на гости и Джули, на която обаче за жалост отказахме буквално в последната минута, тъй като след като се прибрахме да видим какво е станало с Ноа и къде е изчезнал, тъй като се всичко нямаше на камерата. Сега ще ви разкажа и къде беше. Но малко след това на мен просто ми стана много лошо. Все едно не знам, някой ми изпи енергията и не бях никак добре през уикенда. Затова и не успяхме да се видим с Джули. Нарядко ми става зле. В смисъл да ме боли глава или просто здравей, Рай. Или просто да не се чувствам в кондиция. Но има и такива дни. Затова си направих малко почивка и през уикенда не съм снимала. Днес е вторник, но нека набързо да ви разкажа каква беше ситуацията с липсващото куче на камерата. Както видяхте, това, което се виждаше на камерата, е цялото антре. Това е място, на което оставяме Ноа, когато излизаме и не сме вкъщи и го наглеждаме с камерата. Оставяме му вода, понякога му оставяме храна, винаги му оставяме и неговото легло, ето това матраче, което му е на това диванче. И котките също му правят компания, те си имат една кула там, в която той не може да се побере. Знаехме, че не се е скрил в тази котешка кула, Рай, дами и господа, защото просто е физически невъзможно. Също така той не може да си отваря врати. Случвало се е веднъж да си отвори вратата на хола, от страната, от която е дръжката, която е като пура, някакси с зъби е отворил вратата. Това се случи веднъж, когато го бяхме оставили в къщи за пръв път и го бяхме оставили в хола. Много бързо разбрахме, че той не се чувства комфортно да е в хола сам, предпочита да е в антрето, може би защото е по-близо до входната врата, може да чува, да подушва, дали някой е наблизо, дори някой съсед да минава и съответно е в компанията на котките. Рай, какво има? Аз знам какво има. Рай буквално в момент, в който му сипа вечеря, 2 минути яде и след това трябва да отида до туалетна. Не знам какъв то метаболизъм. Естествено, че така ще стане, естествено. Вече не иска да излиза. Сега иска да яде. Опа, хоп, също е тук. Всички са тук, дами и господа. Продължа историята. Разбрахме, че хола не е неговото място, иска да си е в антрето. Окей, в антрето е. Оставили сме го няколко пъти така сам, без никакъв проблем. Гледаме само да не го оставим повече от 4 часа сам. Просто знаем, че не е препоръчително за животни, а и никъде не ни се налага да излизаме за толкова дълго време и да ни няма вкъщи. Но до сега не ни се е случвало това куче да изчезва. Той просто няма къде да отиде. Единственият вариант е да си отвори вратата на малката туалетна, която наричаме котешката туалетна, защото в нея сме сложили котешка туалетна. И най-вероятно се сещате, но на самата интериорна врата специално помолихме хората да ни направят един отвор, който е достатъчно голям, през него да преминат котките, но не да премине Ноа, за да може да не ходи, не ги притеснява и това да си е тяхното пространство. Да могат лесно да влизат и да излизат, без да трябва да им отваряме и затваряме вратата, тъй като те спят в антрето. Се мушкат през дупчицата, за да си ходят до туалетна, когато искат. Така че единственият вариант да влезе в тази стая, в тази малка туалетна, е да си отвори някакси пак с зъби, с ногти, някакси вратата, с дръжката да я плъзне или да отвори вратата на антрето. На антрето на офиса, извинявам се. Това наша теория беше, че се е скрил в офиса и сме някакви добре, той е в офиса. Но това е притеснително, защото какво ще прави в офиса, сигурно най-малкото ще се побърка и реве. Но не го чувахме, че реве и вече много се притеснихме. И затова направихме един кръгом, само успяхме да отиваме до корейския супермаркет. Направихме един кръгом и бързо се върнахме в къщи. И малко преди да се върнем вкъщи, отварям пак апликацията да видя къде е. Ще оставя линка и към апликацията и към камерата в описанието, но да, отваряме да видим още ли продължава да го няма. Кучето продължава да го няма, само че този път гардероба, който ни е в антрето, беше отворена вратата, възглавнички разхвърлени, яки, все едно, не знам, някакъв бой е ставо. Още повече се притеснихме. Прибираме се вкъщи, отваряме вратата и ни посреща една малка главичка, която се подава от отвора за котките, главата на Ноа. Протяга се оттам, едва ми излезе от тази дупка, ни посрещне. Чувстваше се много виновен, тъй като е направил нещо, което не трябва да прави, свива така ушите и гледа надолу. И го помолихме. Не го помолихме, но ми казахме, нали, влез, покажи ни как си влязал. Едвам с 300 зора го накарахме да ни покаже как влиза и излиза от тази дупка. С 300 зора, наистина, едвам си промушква тялото до средата. Нали, прав и след това се извърта така за дупето и за задните крака, се извърта на една страна и се промушва по този начин. Няколко дни след това го помолихме да го направи на 2-3 пъти, за да видим дали
случайно, не е забравил, но не може да го направи. Така че нашата теория, тъй като той не може да ни каже, е, че се е набутал в тази туалетна от страх. И защото съседите до нас правят ремонт и си изнасят всички неща, съответно вдигат шум, но е супер бъзливец. Най-вероятно го е фанал от страх от всички шумове и си е казал какво да се прави, ножа опря до колко, а трябва да се крия някъде и се е наврял в котъчката туалетна. Да, и накрая малко ни се разбърка плана, аз след това отидох до Лидъл и след като се върнах от Лидъл и направих пазара за корейското барбекю, даже подготвих, нарязах лук, чесън да помогна на Джош и след това ме удари. И аз не знам какво ме удари, нищо нямаше, не съм имала температура, не ми се налага да пия хапчета, просто не знам. Да, това е историята с кучето. Днес бях до града за кратко, закарах Джош на фризьор, но минах през ДМ, старият ДМ в старият ми квартал и взех доста неща. Всъщност влязох за да взема няколко неща, които исках да пробвам за видео в главния канал, главно козметика, декоративна. Но разбира се, аз не мога да вляза в ДМ и да изляза просто с това, за което съм влязла. ДМ и Лили съм и малко като Джомбо, не е добре да влизам и всъщност се благодаря, че тук в Симеоново нямаме ДМ или Лили. Може би ще се очудите, че секцията в ДМ, която най-много ме вълнува, не е козметичната. Няма значение дали е бяла или декоративна козметика, ами е тази с храна. Биохраната им. ДМ Био се казва. Толкова се зарадвах, когато видях, че имат ето такива пакетчета с готов ориз. Това е готово ястие се води. Да видим, това е с ориз с домати. Съставките са домати, тиквички, пълнозърни с ориз, вода, чушки, лук, доматено пюре, слънчогледово олио, тръстикова, захар, чесън, босилек, цареви слонишчите, розмарин. Нямаме никакви етамети и така нататък. Захар само може да се избегне, но какво се прави? Има малко захар. Че няма да изравняваме, това е готов ориз, който нямам търпение да пробвам. Взех един с домати, а този е просто смес експрес от дългозърнест и див ориз. Много се радвам, защото във Виена и в Англия... Ох, Джош! When did you come in? Just now. My heart, are you crazy? You should say hi. And then you get scared again. Oh. And Boobie, then you're like, oh, Josh. I got so scared, my heart, seriously. Хора, обръщам се и Джош седи ето там. Аз не го чух кога влезе. Сърцето ми, честно ви казвам, сърцето ми ще изкочи. Както и да е, когато живеех в Англия и в Виена, си купувах такива от Била, от... Лондон си ги купувах навсякъде, има ги във всички големи супермаркети. Само ги слагате в микроволновата, отваряте така да влиза въздух, т.е. е изготвено ориза. Слагате в микроволновата и готово, имате ориз. Дали ще го хапвате ето така, като ястие с салата, например. Те и двете са веган. Или просто ще го използвате с гарнитура, няма значение. Дано да са толкова вкусни, колкото тези на марките, които си купувах преди. Така ли всъщност... само храната и тези неща, които няма да показвам във видео в главния канал, защото иначе се повтарям и става тъпо. Взех си фъстъчно масло, свърши ми фъстъчното масло за моите прекрасни закуски, които не съм хапвала доста време. От 4 дни не съм яла закуската ми с кири, с плодове и с фъстъчно масло. Това е на Хармоника, него не съм го взимала отдавна, но много го харесвам. Изобщо всички неща на Хармоника, аз ги обожавам. И това, което не съм пробвала и за първи път виждам, Bio Snacks от просто с фъстъци без глутен. Изглежда доста интересно, няма да ви лъжа. Ще го пробвам тази вечер. Реших, защото с Джош приключихме вчера, изгледахме втория сезон на Bridgerton по Netflix. Реших, че ще започна да гледам Ергена, за който чувам само лоши отзиви, но мисля да си го причина тази вечер с малко чипс, може би и чаша вино и да видим. Ще ви дам едно ревю утре. Две неща съм си взела последно. Едното пак е от биосекцията, даже мисля да го пробвам, че съм прегладняла преди вечеря. Това е био бар с мюсли и какао, държа го наобратно, съжалявам. По принцип съм пробвала кокосов бар от DM Bio, който е много хубав. Състава е доста чист на нещата от DM Bio. Може би протеиновите барчета не са чак толкова си чистен състав, но както и е, много са вкусни. И последно си взех кокочистител, този е на Ебелин, води се натурален. Принцип хода при рали на маникюр и на педикюр с гел лак. И вкъщи няма лакове или лакочистител, защото не ми се налага вече да ги ползвам. Но не съм ходила на педикюр доста време, просто не може да се напасне последните месеци. Но защото малко по-късно тази седмица ще хода на лекар за глезена ми, за който няма сега да ви разказвам. Ще ви разкажа малко по-натам, като разбера точно какво се случва. Но съм без лак на краката и искам да си направя същия. Взех си ето този лак на Essence. И направя просто същия и педикюр, нали, при доктора, да не ми гледа краката без лак. Не че му пука на човека, но на мен ми пука. Да, това са моите малки придобивки, имам и още, но пак няма да ги показвам, за да не се преповтарям, от DM.
Имам котка, когато ме гледа, мисля, че ме нападне, защото не я пуснах до ти до туалетна, когато уши се ходеше. Джош се тита ме чака да си избера ядне, защото си поръчаме нещо за хафане, тъй като нищо не съм готвя днес. И да, ще се видим или по-късно, или утре. Ние с Ноа излизаме на разходка. Ето как съм облечена, защото нали казахме, че показвам с какво съм облечена. Маратонки от Puma, бели. Не ви препоръчвам да излизате навън с бели маратонки. Супер лесно се цапат. Ето тук са нацапани, дори не знам откъде. Дънки, те са от About You. Мисля, че Pimki е марката. Чантата от Reserved. Якето е много старо и май е от... Откъде е? От Pull&Bear. С Иван съм го взимала. Държа си косата, защото не знам дали ми харесва спусната. Може ги да вържа. Очилата, мисля, че са от... Fashion Days или от About You преди доста време. Това е туалета. Да ви покажа и с какво облечен Ноа за разходка. Той е гол. Ето така седи и чака. Това е дали между нозата. Страшително много. Ето тук го оставям да седи и да чака на вратата, защото той няма търпение. Are we going for a walk? Yes, we are. Обяда е сервиран и не може да е по-странен от това. По принцип, това е моята закуска обяд, която хапвам напоследък. Пиките с гуакамоле и с яйца, но Джош изяви желание да му направя, затова това е негови обяд днес. А защото вчера, забравих да ви показа, си поръчахме суши от... забравих името, от Глово. Ще го изпиша на екрана. По принцип си поръчваме най-често от Хепи суши, което харесваме. Пробвали сме и Кайо суши, което също е хубаво. Този път поръчахме от различно място и сме доволни. Джош обаче не обича да яде суши, което не е прясно-прясно. Затова винаги, когато си поръчаме суши, остава малко. В случая остана доста, предостатъчно е за един човек да се нахрани с него. Винаги, когато остане, той никога не го яде, така че остава за мен. Имам джинджифил, имам и соев сос, който съм си сложила ласаби. Така, отивам да занеса на Джош обяда, тъй като има работа и ще яде буквално пред компютър. Аз ще хапвам сама. О, здравейте! Виждаме ли се? Не знам дали се виждаме. Включвам се набързо, за да поговоря за нещо, което естествено ми е на сърце и ме дразни. Коментари са. Винаги тук във влоговете, чакайте малко да ви мръдна, споделям когато... Споделям когато има някакви коментари, които са ме жегнали, разстроили, ядосали, все тая. Знам, че по този начин е вероятно доставам удоволствие на хората, които са ги коментирали, особено ако са имали за цел да ме разстроят и да ме ядосат. Сега не съм разстроена, сега искам просто да адресирам две неща. Едното от които всъщност не е негативно, просто искам да го изясня в случай, че има хора, които не са ме чули вече да говоря или да го споделям някъде в коментарите, а другото е просто питанка. Хората просто се обръщат като палачинки. Така, първото нещо е относно изтриването на коментари. От началото на моя канал съм си обещала, защото съм го виждала при други колеги, да не трия коментари, особено да не трия коментари безразборно. Понякога си признавам, че наистина е много примамливо да хвана и да започна да трия наред нещата, които не ми харесват. Саш ми се изключи камерата. Чакайте да си взема нова батерия. Ще падна. Здравейте, имаме батерия, даже ви сложих малко по-нависоко. Така, както и да е. Продължаваме натам. Изтрити коментари. Обещах си от началото на канала ми да не трия коментари. И да, колкото и да ми се иска, понякога има негативни коментари, с които не съм съгласна. Трия коментари, но трия само такива, които са буквално кълнат ме на смърт, смисъл умри. Или са страшно вулгарни, нямат никакъв смисъл. Не е дори някой да изрази мнение. Каквото и да е мнението ви, то може да бъде под видеото ми, дори аз не съм съгласна с него. Но в момента, в който хората започнат да обиждат и коментарът е просто с цел чиста обида и простащина, сега дори не искам да ги изказвам тези неща, но се трият моментално, защото те са безмислени. И даже няма смисъл да им отговарям. Някакви мъже, които ме питат дали носа бельо. Даже имаше такъв коментар супер прост. Той не беше вулгарен. Буквално ме питаше момчето, мъжа, дали носа бельо през лятото и аз го оставих този. Не трия коментари, които не са съгласни с моето мнение или ме обиждат по някакъв начин. Чела съм какви ли не неща, но не ги трия. Именно защото то ще е очевидно, че ги трия. Само че преди около 2 години, помня, че беше покрай един влогмас, YouTube започна, даже който се интересува може да провери в интернет, защото YouTube го обявиха. Просто много често YouTube трие коментар. При самото публикуване на коментара го трие автоматично. Той никога не достига до мен. Просто бива изтрит преди да бъде публикуван. И това се случва много често както с негативни коментари, така и с положителни. И даже има едно момиче, което много често коментира под видеята ми и ходи и се обяснява, защото пък още по-често получавам критика, някакъв коментар, някаква критика, било то градивна или не, но преди да се изкаже критиката и
коментара започва с: въпреки че коментара ми ще бъде изтрит. Коментар ви няма да бъде изтрит от мен, защото не харесвам това, което ми казвате. Ако бъде наистина изтрит, преди да сте го видяли публикуван, това е наистина идва от YouTube, не от мен. И това ми че ходи обяснява на хората. Аз също, нали, когато публикувам коментари и искам, например, нещо да споделя положително, коментар ми бива изтрит. Факт е, много често, дори и моите коментари в отговор на вашите се трият и не достигат до вас и съм отговорила на някой и после виждам, че не съм отговорила, а всъщност съм. За който трябва да го чуя и който, не знам, това ще го успокои или ще го нервира, аз не трия коментари, които не ми харесват. Има такива, които не ми харесват, но това ми е работата, седат там или не им отговарям и ги игнорирам, когато виждам, че няма смисъл да споря с човека отсреща или да се обяснявам, или когато видя, че има смисъл да разговарям с човека, разговарям и задавам някакъв допълнителен въпрос. Или да, просто казвам, не съм съгласна. Второто нещо, за което искам да говоря, е именно един такъв коментар, който засегна нещо, което започнах често да чувам в главния канал. Коментара беше под едно видео, което публикувах по-рано тази седмица, а именно неща, които мразя, силно да мразя, нарочно така съм го написала, за да, нали, хваща окото за главието. Неща, които не харесвам, неща, които бих променила в апартамента, грешки, силно казано, които сме допуснали по време на обзавеждането и на основния ремонт на апартамента. Това видео е естествено с цел да бъде полезно на тези от вас, които ще обзавеждат апартамент или ще го ремонтират. Тоест, деца вика, да се учите от моите грешки, ако ги смятате дори за грешки, в случай, че не сте знаели или не сте се замислили по това нещо, сигурна съм, че такива видеа са полезни. На мен са ми полезни да гледам такива видеа на други влогъри. Лесно, това видео не е позитивно. Аз съм в много добро настроение. Даже в това видео имаше няколко коментара. Нали, сияеш много готино настроение си. И да, бях готино настроение. Аз винаги съм добро настроение, когато снимам видеа. Но видеото само по себе си не е негативно. Тоест, аз не съм някаква ужас, мраза си апартамента. Ами е, нали, с цел да споделя опита си. Въпросният коментар точно започваше. Изречението беше: въпреки че коментар ми ще бъде изтрит след 5 минути, той не харесвам в какво се е превърнал каналът ти, много си негативна, всяко видео е негативно, липсва ми старата Тони, липсват ми старите вида. Това ми е, хора, едно от любимите неща да чувам. Липсва ми старата Тони, липсват ми старите вида. Това съм го чувала и миналата, и по-миналата година, и преди 4 години. Не знам за коя стара Тони става на въпрос. Хората се променяме, било за добро, било за лошо, израстваме, интересите ни се променят, стила ни се променя, начинът, по който изглеждаме, се променя. Няма как един човек да седи и да тъпче на едно място, защото за мен това е тъпчене. В случай, че един човек не се е променил, независимо дали плюс или минус, щом седи на едно и също място и се държи и изглежда по същия начин, нещо там не е вред, според мен. Така че да, винаги тези коментари са ми били, хем се смея на тях, хем ми е наистина интересно да чуя обратната гледна точка и да, нали, да ми се обясни какво е точно, нали, различното, защото съм абсолютно отворена и към възможността аз да съм в грешка, нали, и наистина съм прекалила с нещо и да съм се променила и вече да не задоволявам и потребностите на зрителите си, при което аз отговарям, нали, на този коментар, защото той, освен че беше, нали, започваше, ще ми бъде изтрит коментар след 5 минути, нали, не ми хареса, много негативно, изгубих си времето или беше ми много неприятно да го гледам това видео, и аз просто говорих, когато нещо, нали, ти е неприятно, просто не го гледай. В смисъл, няма какво повече да кажа, защото просто тона на коментара не беше много положителен, пак отговарям, аз не го трия по този коментар. И после мисля, че друг човек влезе в разговора, не съм сигурна, но момичето, мисля, че, което беше публикувало коментара, първоначално след това ми пише, ми казва, нали, това не беше с цел да те обида. Нищо, че коментар е написан по обиден начин. Това ми е също едно много любимо нещо, когато аз отговоря и ми се каже, това не беше, нали, с цел да те обида, въпреки че е обидно. Не беше с цел да те обида, просто наистина ми идва повече негативизма и ми липсват старите вида. И аз съответно отговорих, всъщност ще ми е полезно да чуя кои стари вида имаш в предвид, за да мога, деца вика, да потърся логика в този коментар, и ако наистина има нещо, което съм спряла да правя, в което виждам все още смисъл, да го върна. Дали е от миналата година, от по-миналата година. И също така казах, нали, ми се обясни къде точно е негативизма, в кое се вижда негативизма. След това се върнах, след половин час ми ще се върнах да видя дали ми е отговорно на коментара. И коментара беше изтрит. И този коментар може да бъде изтрит или от мен, не беше изтрит от мен, или от асистента ми, не го е трил, или от YouTube. YouTube рядко трие коментари, които вече, в смисъл, аз никога не съм виждала всъщност един коментар да седи половин час и YouTube изведнъж да го изтрие. Виждала съм само в момент на публикуване се трие коментара и никога не достига до нито до мен, нито до вас. Но явно човека, който го беше публикувал този коментар, сам си го е изтрил, и иронията в това е, че
коментара започваш, ще ми изтриеш коментара след 5 минути, а след това човека сам си го изтрива и това се случва също много често. Както и да е. Другата тема, здравей бе, сладко малко мишленце бе. Другото нещо не е толкова негативната тема, а е защото в главният канал започнах една серия с видеа, която исках още миналата година да осъществя, която съм я озаглавила заслужава ли си. Ами именно видеа, в случай, че не сте ги гледали, отидете в главния канал, така за да знаете какво, за какво говоря, но поръчвам от един сайт, например Sensei. Поръчвам дрехи или козметика или декорация от там, защото цените, например, са много ниски, или поръчвам от Lucifit Fashion бях поръчала, защото пък цените там ми се струха прекалено високи и на вас включително. И след това, когато дойде просто стока при мен, аз си оценявам спрямо моето мнение, дали според мен отговаря на цената си и съответно отговарям на себе си, отговарям на въпроса, заслужава ли си. Само, че всички марки и сайтове, към които съм се насочила и за които съм снимала и предстои да снимам видеа, са сайтове, които са препоръчени от вас. Sensei, например, беше един от сайтовете, те имат и магазини, за които ми пишете буквално от половин година. И то все негативни неща. И под видеата може да се види като коментари и лични съобщения. Постоянно хора, Тони и Sensei са супер буклуци, поръчах си оттам, не дойдоха на време, скъсани са или ужасни, нали, неща, нали, не ужасни, но все негативни неща. Както и мейкъп, мейкъп БГ, тези измамници, Тони, трябва да направиш видео за тях. Ама не ви говоря за 1-2 коментари, за 1-2 съобщения, говоря ви за 50-60 100-200 в продължение на половин година. Затова аз си бях нарекла, че ще поръчам декорация от Sensei, козметика декоративна от Sensei и също така козметика от Makeup BG. Това, което забелязвам под всички тези видеа, е, че както масата хора ги мрази тези сайтове, ги поставя под съмнение, ги нарича измамни, фалшиви, китайски буклуци и така нататък, в момента, в който аз направя видео за тях, аз не ги наричам китайски буклуци или нещо такова, но казвам да, това качество не отговаря на тази цена или аз не бих пазарувал там. И изведнъж всички тези хора, които са с негативно мнение, сходно на моето, изчезват. Те повече не коментират и се появяват и други хора. Не те е срам, много си претенциозна, как може, що си купил те неща, къде не ти харесват. Или пък аз съм много доволна, пазарувам там от години. За Sensei не съм чувала нищо хубаво за дрехите. Никога. От вас никога. От 6 месеца ви казвам, даже една година слушам за тях от вас. И изведнъж правя видео за декорацията за дома от Sensei, изведнъж всички коментари са: а, аз имам чершафи от там, аз на детето купувам, аз имам яки от 2 години, аз имам дънки страхотни. Някак си така се случват нещата, същото и с Makeup BG сайта. Измамни си, ужас, всичко е много скъпо, всичко е със съмнителни цени. Поръчвам, винаги не идват на време, винаги идват разопаковани, винаги идват други неща. Правя видеото с Makeup BG, който сайт аз бях доволна, между другото. Тоест не съм негативно настроен. И изведнъж всички отдолу, всички доволни. Аз пазарувам само от Makeup BG. От години само там пазарувам. Това е много интересен феномен, който наблюдавам. Не упреквам никой. Всеки си има право на мнение, както аз на моето, така и вие на вашето. Тук не става въпрос дори за негативни коментари, просто две неща, които забелязвам. Хората, които казват: ех, се триеш коментари, а после сами си ги трият. И хората, които казват: прой тея бокуци, и след това казват: ма те са страхотни, аз пазарувам от как съм се родила там. Това бяха приказките ми за днес. Оставям ви и отим си махна грима, защото съм с него от доста време. Ще чета и коментари под последното видео. Тук ще го качих с декоративна козметика от Sensei. То със сигурност, сигурно ще се наслушам, че съм негативна и че всъщност хората се гримират с Sensei от години. Виждате ли това куче? Виждате ли това лице, моля ви? Так му редактирам влога и мисля да го завърша. И последното нещо, за което съм говорила, са коментарите. И само искам да кажа, защото знам, че ще го чуя в коментарите под това видео. Това, че ви споделям, че много хора пазаруват от Sensei или от Makeup BG, означава, че съм очаквала всички да мразат Sensei или Makeup BG. Просто чувствам, че хората, които толкова са искали да тествам декорациите от Sensei, защото им се струва съмнителна или защото са супер разочаровани от козметиката от Makeup BG, след това не коментира. Споделя този негативен опит, който споделиха в началото, който е причината да направят подобен тип видео, и затова просто се получава контраст, т.е. не контрастните, просто липсват негативните мнения и хората с негативен опит. Това ми е странното. Не ми е странно, че има хора, които харесват Sensei, разбира се. Те не са имали причина да ми пишат преди, просто е така, е да знаеш, много харесвам Sensei. Защото целта на тази поредица заслужава ли си е точно да пробвам неща, в които хората се съмняват. Пък дали ще ми хрест или не, това вече е
50-50. И друго нещо, защото в края на видеото, нали, ви казвам, отивам да чета в коментарите под последното видео с грим от Синсей. Е, този път се наслушах на това не, че съм негативна, а че, разбира се, това го чувам също много често, че аз не се съобразявам с българите и с това кой колко възможности има, и съм се подигравала на козметиката от Синсей, което е просто супер безумно, при положение, че аз казвам в видеото, това хора са го забелязали даже, че аз даже казвам в видеото, няма никакъв проблем да си пазаруваме бюджетна козметика, аз самата предпочитам бюджетната козметика, просто нека да залагаме на някакви марки, които са доказали във времето като Catrice и Essence, а не да ходим да пазаруваме от Синсей, които дори някои неща нямат състав написан. Но да, хората също напоследък много често се хващат за пари, въпреки че аз за пари не говоря. Много често получавам коментари, които целят да ме обидат и да ме изкарат, все едно съм надменна, чувам думи като надменна, надута, не си знам мястото, не си знам парите, едва ли не, когато правя такива видеа, не се съобразявам, че хората, например, не могат да си позволят да си купат за 50 лева козметика от Синсей или за 100 лева декорация. Ама целта на тези видеа е не защото аз искам да покажа, ей, отивам да хвърля 100 лева е така просто за декорацията. Това за мен е инвестиция в видео. Видео, което може да помогне на хора. И за мен тези пари не са никога хвърли на вятъра и никога не са с цел. Вижте ме, аз мога да купа еди си какво си. Никога не е това. През последните няколко години много често, не знам защо така се разчитат видеата ми. Но да, това видео по Синсей пък е нова темата. Била съм се подигравала и съм била неуважителна. Но за да завърша влога на позитивна нотка, всички тези коментари, на които аз вече се учудвам, те не ме ядосват, просто се учудвам на тях, всички те са просто 2%. И съм винаги благодарна на 98% от хората, които виждат и разбират перфектно каква е целта на видеата ми и оценяват труда ми и знаят какви са моите мотиви да създавам видеа. Благодаря ви. Това е от мен. Продължавам да си редактирам видеото. Днес, между другото, трябваше да отида на доктор за глезена ми, но колата ни е на ремонт отново, т.е. на преглед, да видим дали ще и трябва някакъв ремонт. И трябваше да си поръчам такси сутринта и то не дойде, въпреки че си го поръчах от вечерта. Трябваше да си презапиша часа при доктора за друга седмица. Това е интересно при мен. И сега, пия кафе и редактирам видеото за днес. Днес за днес. Чакайте, че чак да изключах камерата, преди да ви благодаря, че сте гледали видеото. Благодаря ви, че сте отделили време да гледате видеото. Ако ви е харесало, ще се радвам да го харесате. И ако все още не сте се абонирали за този канал, да се абонирате. В описанието има линк към главния канал, както и към Instagram профила ми. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро.